Синдбад, Синдбад, на това момче му е лека ръката. Синдбад, Синдбад, винаги добре са при тебе нещата. Синдбад, Синдбад, приятелите ти отдавна те чакат, защото знаят, че винаги оправяш нещата. Синдбад, Синдбад, винаги добре са при теб нещата. Проксима Видео представя анимационния филм Синдбад и Али Баба. Schaut, wie viel Glück dieses Kind hat. Sindbad, Sindbad, kleiner Mann, du bist okay. Deine Freunde warten schon lang auf dich, Sindbad, denn sie wissen, du hast die beste Idee. Schon wieder ein... Пак ли някакъв дух? Не, това е пясъчна буря. Скрий се бързо! Ама и ти си един. Къде да се скрия? Легни на земята и се дръж здраво! Чули ме? Трябва да легнеш на земята! Вятърът ще отнесе Камилата, Синдбад. Не те чувам, Шила, ела! По-добре ме дръжти. Човката ми е пълна с пясък. Всичко скърца. Сега и очите ми се напълниха с пясък. Нищо не виждам. По-добре млъкни, за да не се нагълташ с пясък. Остави се просто на вятъра да те носи. Все ще пристигнем някъде. Само си стисни здраво очите. Навсякъде има само пясък. Горе, долу, накъдето и да погледнеш. Синдбад, приземихме се. Къде си? Ей, момче! Свали ме долу! Горе съм! Защо се криеш? Ела при мен, за да видя с кого говоря. Не мога! Защо да не може? Страх ли те е? Погледни най-после нагоре. Наистина загряваш много бавно. Не бъди нахален. Откъде мога да знам, че някой седи на палмата? Стига си приказвал. Няма ли да ми помогнеш? Страх ме да не падна. Със сигурност ще ти е от полза. Може би следващия път ще кажеш, моля. Какво правиш? Дръж се здраво. И сега... Опа! Какво значи това? Какво правиш там долу? Пусни се! Просто се пусни! Щом стигнеш над водата, се пусни! Не мога да се държа повече. Стига! Хайде, пусни се! Нищо няма да ти стане, ако паднеш във водата. Ти така си мислиш. Не мога да плувам. Най-после се накани. Ама ти наистина ли не можеш да плуваш? Какво става? Водата изобщо не е дълбока. Много мило от твоя страна. Нямаш представа колко бях жаден. Защо не изплува веднага? За момент наистина се изплаших. Защо си се покатерил на палмата? Криеш ли се от някого? Аз да се крия? Няма от кого. Попаднах в пясъчна буря. И аз се борих доста. Напълно е възможно. Аз се казвам Синдбад и идвам от Багдад. А ти кой си? Не знаеш ли? Аз съм Али Баба и съм най-големият разбойник на пустинята. Ти си пустинен разбойник? Да. А сега ми дай каквото имаш. Не те разбирам.
Този път ти загряваш бавно. Пари, злато, скъпоценни камъни, взимам всичко, но колкото е по-скъпо, толкова по-добре. Обаче аз нямам нищо, Али Баба. Съвсем нищичко. Имах нещо в дисагите, но Камилата ми избяга. И сега нямам нищо. Ако знаеш, щях да те оставя на палмата. Въпреки това беше много любезно от твоя страна да ме свалиш оттам. Както и да е, вечно не ми върви. Знаеш ли какво? Можеш да ми помогнеш. Дръж. Щом като няма злато, можеш да работиш за мен. Напълни го с вода веднага. Като че ли се връща, Така си и помислих. Пак празни обещания. Няма вода, нали? Сега ще дойде. Просто върви по-бавно от мен. Водата ли? Това не е честно. Аз съм толкова малък, а той е толкова голям. Можеше сам да си влачи меха. Кой е този? Моят слуга. Във всеки случай вече ми е слуга. Какво? Не мисля, че е така. Какво мислиш ти, изобщо не ме засяга. Важното е да работиш добре. Аз не съм слуга. Аз съм търговец. Не приказвай много. Иди и присипи водата. Ей, Али Баба, сигурно не си разказал на момчето кой си, нали? Не се тревожи, Салбус. Ти си главатарят. Ти можеш да му разкажеш. Дали би да те е страх от това малко момче? Пак проблеми. Не знам, обаче тук не ми харесва. Изобщо не е честно. Познай от 3 пъти кой е тук. Ти ли си? Вече се бях оплашил, че бурята те отнесла. Така и стана, но те намерих. Не мисля, че бих могла да те зарежа, ей така. Само така. Сега и двамата сме в безопасност. Не бих нарекла това тук безопасност. Тези хора не ми харесват. Нещо са намислили. Как така? Чула ли си нещо? Не, но дебелият се държи много таинствено. Естествено, нали са разбойници? Значи, пак от начало. Една неприятност след друга. Ела, искам да ти покажа нещо. Ама... Ей, това е... Ами да, това е моята Камила. И ти си оцеляла от бурята. Сега вече всичко ще се оправи. Пак сме заедно. Ей, ти! Махни си ръцете от Камилата ми. Това е моята Камила и мога да я галя колкото си искам. Откъде си толкова сигурен? Всички Камили си приличат. Сигурен съм. Извървели сме много път заедно. Това не доказва нищо, момчето ми. Била е твоя, но сега е моя. Разбра ли ме, шмекер такъв? Да не си е пипнал повече. Не си го и помисляй. Камилата е моя и ще остане моя. Млък? Тук решавам аз. Няма да ти дам да ме ограбиш. Откажи се, Симбад, те са по-силни. Но аз си обичам. Не се притеснявай, докато си с моите хора, ще я виждаш всеки ден. Твоите хора ли? Изобщо не разбирам как търпиш всичко това. И аз се питам понякога. Но аз съм един от тях и трябва да се гордея с това. Според мен трябва да се срамуваш. Ако ще се срамувам, то е само защото главатарът все още е Салбус. Но един ден, като стана аз главатар, ще те направя свой заместник, обещавам ти. Ще трябва да ти откажа. Не искам да бъда разбойник. Един ден ще стана голям търговец. Олеле, връща се Али Баба първи. Али Баба първи ли? Да, нашият главатар. Мислих, че Салбус ви е главатар. Али Баба първи е главатарят. Сега вече не разбирам абсолютно нищо. Добре дошъл вкъщи при своите приятели, главатарио. Разреши ми да ти представя един нов разбойник. Нов, значи. Изпрати го при мен, другият също. Али Баба първи иска да говори с вас. Побързайте, не обича да чака. Това е новият главатарио. Не е кой знае какво, но изглежда хитър. Аз го намерих, не Салбус. Значи може да бъде мой слуга. Затвори си устата. Не, Салабус, ти си затвори устата. Ела тук, Али Баба. Къде намери момчето? Седеше на една палма. И смяташ, че може да му се вярва? Да, има честно лице. Какво има? Честно лице ли? Чуй ме добре, момчето ми. Ние сме разбойници и честното лице е последното, което ни трябва. От друга страна, може и да е полезно, че го има. Може и да ни потрябва. Имам нещо предвид. Чувал ли си за султана на Абаса? Да, чувал съм нещо за него.
Моля ви, не закачайте султанът на баса. Той е много добър човек. Срещал съм го. Не е важно дали един султан е добър или не. За нас е важно дали съкровищницата му е добре напълнена. Имам чувството, че Али Баба смята да вземем с нас това момченце, а той иска да избяга. Изобщо не искам да тръгвам с вас. Стига, Салбус. Разбира се, че ще го вземем, само че аз ще го пазя. Искаш да го пазиш, значи? Нямаш друг избор. Разбрали ме? Можем да разчитаме на Синдбад. Ела, Синдбад, тръгваме. Кажи ми, при вас нещата не са ли малко объркани? Говори по-ясно, не мога да те разбера. Първо идваш ти и ми казваш, че си Али Баба. После идва още един и също казва, че е Али Баба. И кое ме обърканото? Аз искам да бъда като Али Баба и затова се нарекох така. Той е главатар и Салбус е главатар. Салбус се прави на главатар, когато Али Баба го няма. Но ти каза, че искаш да изместиш Салбус. Ей! Така и ще направя. Не мога да го понасям, като почне да се надува. Май не го обичаш много. Обичам го, колкото и да ти е странно. Той беше първият, който се е държал добре с мен. Добре, но ти все пак трябва да си имал родители. Стига, не слагай пръст в раната. Не съм имал родители. Умрели се, когато съм бил малък и после някаква леля ме е продала. Така ли? Синдбад! Шила! Шила! Това не може да е истина. Ти не може да искаш да помагаш на разбойник. Не искам! Това е смешно. Как изобщо може да говори? Това е Шила. Винаги е можела да говори. Тя е моя. Тогава може да ни от полза. И тя ще ми бъде слуга. Съжалявам, господине, но ще трябва да ви откажа. Стой! Кажете паролата преди да продължите. Съжалявам, не знам паролата. Изгубихме се. Искаме само да си починем, моля ви. Почивайте където искате, но не и тук. Султанът на баса не понася чужденци. Султанът на баса. Ние сме обикновени артисти. И ако султанът пожелая, можем да му изиграем нещо. Играйте на когото искате, но се махайте от тук. Султанът на баса не обича артисти. Почакайте. Може да покажете нещо на мен. Толкова ми е скучно. Султанът няма да разреши. Аз ще говоря с него. Ние не умеем кой знае какво, но ще ви го покажем с удоволствие. И можеш ли нещо, аз не? И това е сред пустинята. Прилича на дворец, а е само една палатка. Който е направил това чучело, си разбира от занаят. Не се страхувайте, тя не хапе. Безобидна е като котенце. Татко, събуди се, татко, имаме гости. О, точно сега ли? Так му сънувах. Можеш после да продължиш да спиш. Това са артисти, които искат да ни изпълнят нещо. Артисти ли? Малко разнообразие няма да ни навреди. Не мога да стоя на главата си и с уши също не мога да мърдам. Спокойно, остави това на мен. Не, ние ще ви покажем нещо, султане, това малко птиче. Така ли? Само птичето. Какво друго може едно птиче, освен да лети? Ще бъдеш много удивен, султане. Нашето птиче знае повече думи от най-големи артист по пазарите. Не си го и помисляй. О, да, то говори като човек и вие сте го научили на това. С дългогодишен труд. Покажи какво можеш. Разкажи някоя история. Чуй какво ще ти кажа. Първо се казва моля и второ нямам ни най-малко желание. Много добре, много добре. Това е най-чудното нещо, което съм виждал от много време. Няма да позволя да ме правят на посмешище. Няма да търпя такова нещо. Шила, моля те, върни се! Като че ли днес не е в настроение. Извинявайте за поведението й. Глупости. За такова нещо не е нужно човек да се извинява. Това е просто една птица. Да ще е заслужила ли си някакво възнаграждение? Разбира се, татко. Безобразие. Би трябвало да ги зарежа. Но какво да направя, като ми е толкова добро сърцето? Толкова съм привързана към Синдбад. Отдавна не съм ял нещо толкова вкусно. Ако господата са се нахранили, мога да им покажа нещо изненадващо. Така ли? Изненада?
Това е някаква магия. Винаги взимаме фонтана със себе си, когато пътуваме. Той е гордостта на татко. Това може да бъде наистина много полезно в пустинята. Жегата се понася по-добре, когато наблизо има студена вода. Елате, ще ви покажа как работи фонтанът. Много хитро. За момент си помислих, че можете наистина да правите магии. Този султан наистина е много умен. И аз така мисля. Ела с мен. Сам видя колко са добри с нас. Мисля, че да ги предадеш на твоите хора. Забравих за какво съм тук. Добре, че ме подсети. Много благодаря, Синдбад. Така, значи, благодариш ми. Много добре знаеш, че не ти го казах, за да ти напомням. Там, където другите хора имат сърце, ти имаш камък. Не искам да повярвам, че това е така. Синдбад, какво мога да направя? Слушай, трябва да се върна при тях. Кой каза, че трябва? Имаме чудесна възможност да избягаме. О, не. Те ще ме търсят и един ден ще ме намерят. Просто трябва да избягаш достатъчно далеч. Бягай ти. Това е добра възможност. Аз ще се оправям после с тях. Салбус ще те накаже. Не се знае още. Салбус не е чак толкова могъщ, колкото си въобразява. Бягай, Синдбад. Останалото остави на мен. Чуваш ли? Но, Али Баба! Ей, Синдбад! Много е опасно. Не се тревожи, чух всичко. Той е един от тях и с нищо не е по-добър. Не е така. Той само си въобразява, че иска да е разбойник, защото не знае нищо по-добро. Той просто не познава по-добро. Ще ти кажа само едно. Бягай колкото се може по-бързо. Няма да стане. Не. И ти не бива да си толкова безсърдечна, Шила. Добре, добре. Ще го проследя и ще видя какво става. Но внимавай. Не ми разказвай приказки, Али Баба. Къде се е скрил? Не е приказка, избяга. Освен това е безсмислено да нападаме султана. Той има 100 войника, а в съкровищницата му няма нито една жълтица. Беден е като църковна мишка. Защо ме лъжеш, Али Баба? Аз знам със сигурност. Какво? Че султанът е разпънал палатките, защото чака войниците. Хайде, оковете го, той е предател. Не искам да го виждам повече. Аз ти вярвах. Мислиш ли за много хитър, а? Това беше клопка и ти попадна първо в нея. Ти си глупак, Али Баба. Да се надяваме, че вече си наясно с приятелите си или все още си въобразяваш, че разбойниците са добри. Казах ти го, но мен никой не ме слуша. Така значи? Да, за съжаление. Добре, че ми каза. Моля те, султане, опитай се да простиш на Али Баба. Той не е виновен. Може и така да е, но какво ще правим с останалите? С цялата банда? Как да се отбраняваме? Синдбад, те идват всички заедно, всички до един, без Али Баба. Загубени сме. Не сме. Няма да се предадем така бързо. Когато нападнат, ще нападнат първо тази палатка, защото е най-хубавата. Трябва да се скриеш някъде другаде. Добре, само не разбирам какъв е смисълът. Когато влязат, ще дръпнете. В никакъв случай преди това. Аз разбрах, а ти? И ти трябва да се постараеш. Напред! Идват! Всички по местата си! Вътре са! Дърпайте здраво! Готова! Ура! Само излез, Салбус! Къде е котката? Махнете котката!
Къде се разбързахте? Какво искаш от нас? Махни се! Махни се! Махаме се! Бягайте! Бягайте! Този няма да го видим скоро отново. Синдбад, много съм ти задължен. Ако някой път имаш проблеми, ела при мен и аз ще ти помогна. Ако някой тук трябва да благодари, това съм аз. Все пак получих Камилата. Може би ще се видим в Багдад. На теб благодаря особено много, Шила. Довиждане! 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 Това е първата принцеса, която е помислила за мен. Довиждане! Всички други забелязаха само теб. Али Баба, ти да не би случайно да имаш път към Багдад? Ако си съгласен, бих дошъл с теб. Не познавам никого, освен вас. От моя страна няма проблем. Бих опитала да го науча на поведение. И аз бих станал търговец. Знам как да взимам парите на хората, а останалото ще го науча. Да вървим! Когато Синдбад и Али Баба пристигнаха в Багдад, султанът даде в тяхна чест голям пир, защото славата им, как умно и ловко са помогнали на султана Набаса, се беше разнесла навсякъде. Чувал ли си нещо за обноски на масата? Чувал съм, но ние не седим на маса, седим на земята. Въпреки това, можеш да се държиш малко по-добре. Невъзможен си, Синдбад. Мляскаш като Камила. Не забравяй, че сме в двореца. Колко хубаво танцуват! Много са хубави, очарователни са. Как мислиш, главатарио, дали да не се поканим на празника? Така празника ще стане незабравим. Хора, забийте шпорите. Тази вечер отиваме да празнуваме. Ще празнуваме в багдадската съкровищница. Синдбад, това е твоят празник. Трябва да ни изиграеш нещо. Какво? Аз ли? Не мога. По-добре, не. Все нещо, маничко, трябва да можеш. Или да ни изпееш нещо. Защо не ни изпееш една песен? Може ли аз да покажа нещо? Мога нещо, което ще се хареса на всички. Да, защо не? Започвай, Али Баба. Благодаря. Моля, принцесо, окажете ми честа да ми дадете за малко шала си. Трябва ми за представлението. Що ме молиш толкова учтиво, не мога да ти откажа. Благодаря. Няма защо да ми благодариш, ето. Ще ви покажа нещо, което днес правя за първи път. Танц с мечове и завързани очи. Престани да трепериш, седнал си съвсем удобно. А вие се забързайте най-сетне. Празникът няма да трае вечно. Внимавай, Али Баба!
Съжалявам, магазинът е затворен. Знам, за това съм дошъл. Не се приближава и стой там, дебелако. Иначе ще кажа на султана. Махай се! Надявам се, че ви е харесало. Ми е харесало. Ти беше великолепен, Али Баба. Добре, Али Баба, чудесно! Защо не си ми казал, че можеш такива неща? Султане, случи се нещо ужасно. Али Баба е в града с 40-те си разбойника. Али Баба и 40-те разбойника? Моля ви, не дейте. Това е всичко, което имам. Стига толкова, тръгваме! Синдбад, били си и при нас. Подлеци! Престани да плачеш, Сулайка! Всичко свърши! Много страшно ли беше? Да, взеха всичко от къщата, а каквото не им трябваше, го изпочупиха. За теб ще си помисля още малко. Добре ти е с този парцал. Добре да е. Почти се бях задушил. Благодаря ти, Али Баба. Престани, ядосан съм. Да се оставиш да те заловят като някоя баба. Защо си ми ядосан? Какво можех да направя? Такава е волята на Аллах. И защо са му на Аллах нашите килими? Откъде да знам защо са му килими? Може би му мръзнат краката. Знам само, че срещу неговата воля не може да се направи нищо. Извинението на страхливците. Аллах си знае работата. Ако той иска да ми мръзнат краката, ще мръзнат. Спрете, всички спрете. Имаме ли загуби? Не, всичките 40 разбойника са на лице. Добре, много добре. Поне едно радостно нещо. Чуйте ме сега. Утре, след залез слънце, пак ще нападнем Багдад. За нищо на света не биха ни очаквали. Нищо не са ни оставили. Съвсем нищо. Да, Шила, наистина е така. Не тъгувай. Такава е волята на Аллаха. Нищо не може да се направи. Примири се. Не, няма да се примиря. И с твоите приказки също. Спрете да се карате. По-добре помислете какво можем да направим. Имаше толкова много спомени от родителите ти. Сулайка, те са само откраднати. Точно за това съм толкова тъжна, защото ги откраднаха. Разбирам те, но горе главата. Все някак си ще си върне всичко. Така. Твоето така не ми харесва ли, баба? Не е необходимо да ти харесва. Важното е да се решиш да дойдеш с нас. Надявам се, че не говориш за разбойниците. 40 разбойника са 40 врагове, момчето ми. И ти си бил член на тази банда, нали? Би трябвало да ги познаваш достатъчно, за да знаеш колко са опасни. Али Баба е бил разбойник? Разбрахте ли? Ще питаме във всяка къща. А аз какво мога да правя, Синдбад? И аз искам да помогна. Искам. Можеш да придружиш Сулайка и да й помагаш. Това ли е всичко? Радвам се, че те виждам. Но какво правиш наоколо? Повечето хора се изпокриха. Само войниците са тук. Търсят разбойниците, както и ние. Но те са толкова много, а ние сме толкова малко. Я кажи, Хасан, не искаш ли да ни помогнеш?
Спокойно, Хасан, ще обясня на стареца. Нищо не можеш да му обясниш. Войниците. Сигурно вече знаят нещо. Имате ли някаква представа дали разбойниците са още в града или са се върнали в пустинята? След мен, мъже! Това са жълтици. Помощ, тревога! Всички при съкровищницата! О, не, сега вече и останалото го няма. Бяха преоблечени като войници. Нищо не можех да направя. Безкрайно съжалявам. Не се извинявай. Размърдай се веднага и ги намери. Ей, отворете вратата! Хайде! Намерих нещо, което принадлежи на двореца. О, разбойник! Ето за този говоря. Нещо за нас ли имаш? Да, една торба с злато. Лежеше на земята. По-скоро мисля, че е лежала в съкровищницата. Хванете го веднага. Мен? Ама защо? Аз съм на ваша страна. Искам да ви помогна. Не приказвай много. Ще разберем на чия страна си. Олеле, Али Баба. Така, точно си мислех, че не ти е чиста работата, приятелче. Усетих го само като ти видях върха на носа. Какво общо има върха на носа ми с бандата? Не се осмелявай втори път да крещиш на министъра на Багдад. Ще ти кажа какъв си. Промъкнал си се двореца като приятел на Синбад. Вярно е, че съм приятел на Синбад, но не съм се промъкнал. Бяхме поканени. Да, ти беше поканен, но това беше грешка. И мога само да се надявам, че можем да оправим грешката. Не се преструвай, ти си от бандитите. Хвърлете го в най-тъмната килия на двореца. Не, пуснете ме. Поне чуйте какво имам да ви казвам. Нищо не съм направил. Влизай вътре. Глупаци. Отворете вратата. Искам да говоря с султана. Заведете ме при него. Трябва да говоря с султана. Не може да са направили това. Може и щом ти казвам. Видях ги със собствените си очи. Затвориха го. Да, деца, нищо не можем да направим срещу това. Такава е волята на Аллаха. Какво? Какво? Само се питам с какво го заслужихме. Първо Аллах ни взе килимите, а после и Али Баба. Чухте ли какво е станало? Затворили са Али Баба? Да, Хасан точно ни разказа. Той е бил там. Значи признаваш, че твой така наречен приятел преди е участвал в бандата на разбойниците. Да, разбира се, но това беше отдавна. Али Баба стана честен човек. Да, всички казват така. Повярвай ми, Синбад, който е бил разбойник, си остава такъв. Не се променя никога. Не, Али Баба. Аз го познавам много добре. Той често ми е помагал. Не мога да повярвам. Аз им връщам златото и какво правят те? Затварят ме. Радвам се, че най-после съм си вкъщи. И какво става? С малко повече късмет трябва да се получи. Не ме познават добре. Това ме е спасявало не един път. О, Аллах, колко е високо. Сега идва най-трудното. Това е Али Баба! Дръжте го! Затворникът избяга! Помощ! Затворникът избяга!
Това там е Али Баба. Али Баба! Стой! Оставаш тук, Синдбад. Али Баба е избягал само с твоя помощ. Никога няма да ти го простя. Никога! Изобщо не съм му помагал. Помогнал си му и за това сега ще те затворя. Нямам нищо общо с това, моля ви, не дайте! Министре, преди да си направил още грешки, бих ти казал няколко думи, ако позволиш. Помисли си, министре, не ме ли познаваш от някъде? О, да! Вие сте крал Аладин. Отдавна не съм чувал нищо за вас. Добре дошъл, Ваше Величество. Пред краля се покланяш. Пред един стар човек не би го направил. Признай си, министре. И на сън не бих си помислил, че сте му приятел. Никога. Аз не само съм приятел на Синдбад, аз съм приятел и на Али Баба. И искам да ти кажа нещо, министре. Обичам ги и двамата повече, отколкото съм обичал вас. Защото те двамата ме обичат заради мен самият, а не заради короната и властта ми. Не разбирам. Какво общо имате вие с тези две момчета? Но това е все едно. Можете ли да докажете, че Али Баба не е разбойник? Да! Той искаше да стане честен човек, а сега го издирват като престъпник. По-добре да беше останал при нас. Тези двамата не ми харесват. Добре, Сулайка. Наистина си се справила много добре. Синдбад, ти си свободен. Направих това с пясъка, защото си мислех, че така ще ги проследим по-лесно. Да, това е една добра идея. Това бяха двамата, които тършуваха в къщата ни. Виж, Синдбад, само трябва да тръгнете по следата. Тя се вижда ясно. Пясъкът е бил малко, следата изчезна. Нищо, Шила. Сега поне знаем в коя посока са потеглили. От тук можем да тръгнем по следите. Синдбад? Али Баба? Време беше да се появиш. Навсякъде те търсих. Наистина ли си ти? Да не си призрак? Погледни тук. Търси се. Не мислите ли, че изглеждам великолепно? Сега съм известен. Много тъжна слава да ти издирват. Нямаш вкус, Али Баба. Престани. Все едно е с какво си известен. Важното е да си. Няма ли най-после да тръгнем по следата, преди да са ни избягали? Спокойно. Така. Трябва да правиш каквото ти казвам. Хайде, напред! Спри, Али Баба! Конче, спри! Следите водят направо към водата. Няма ли да ги огледаме по-отблизо? Да, Ди! Много странно, Али Баба. Синдбад, трябва веднага да се скриете. Разбойниците идват насам. Не могат да дойдат оттам. Те са изчезнали. Тогава са други разбойници.
Сезам, отвори се! Чули какво каза? Нещо с отвори се. Салам, отвори се. Не, не беше салам. Нищо не се отваря със салам. Тихо, връщат се. Сезам, затвори се! Шафран или нещо такова. Ще дойдеш ли? Нека да опитаме. Къде останахте? Кой знае кога ще се върна? Шила е права. Ела. Този път ме е страх. Опитай с Шафран. Със сигурност не беше Шафран. Вътре имаше Да не е било Пипер. Ще опитам с Пипер. Пипер, отвори се. Чуваш ли ме? Не беше Пипер. Трябва да опитаме с нещо друго. Може да е било банан. Звучеше така. Добре, ще опитам. Банан, отвори се. Чуваш ли ме? И банан не беше. Ябълко, отвори се. Чуваш ли ме? Райска ябълко, отвори се. Лещо, отвори се. Чуваш ли ме? Еврейк, отвори се! Ананас, отвори се. Чесън, отвори се. И това не беше. Синдбад и Али Баба прекараха дълги часове да търсят правилната дума, но тя просто не им идваше на ум. Шила смяташе, че са се побъркали. Какво друго можеха да правят, освен да търсят паролата? Нямаше друг начин да влязат в пещерата. Шила непрекъснато се опитваше да ги убеди да престанат, но нито Синдбад, нито Али Баба я чуваха. Така на Шила не й остана друго, освен да се помъчи да измисли нещо, и тя започна да дава най-невероятни предложения за дума. Но каквото и да опитваха Синдбад, Али Баба и Шила, не постигнаха успех. Изморена съм, изтощена съм. Всичко ме боли. Прегракнал съм като гарга. Какво? Надявам се, че под проскубана гарга нямаш предвид мен, нали? Не, Шила, разбира се, че не. Не се обиждай. Ще стоя тук, докато разбойниците се върнат. И каква ще бъде ползата от това? Ще опитам да ги подслушам, както направихме вчера. Сезам! Това беше сезам! Нищо подобно. Изобщо не беше сезам. Звучеше по съвсем друг начин. Нещо като банан. Не, с банан опитахме вече. Със сигурност беше сезам. Сезам! Отвори се! Нищо. Мислиш се за много умен. Поздравявам те! Синдбад ти спечели! Гледай, Синдбад. Синдбад, гордея се с теб! Тъмно е. Тук е като в приказките. Но не е приказка. Не може всичко това да са скъпоценни камъни. Не може всичко това да е злато. Не може всичко това да е истина. Ще чакате ли да се върнат разбойниците или ще предприемете най-после нещо? Хайде, събирайте! Само искам да знам какво има в тези чували. Още злато! Това има вътре. Това са най-хубавите чували, които съм виждал.
Сега сме по-богати от най-богатия махараджа на Ориента. Вие да не си въобразихте, че сте на летни ориенталски празненства. Престанете да дрънкате и се захващайте за работа. Искахте да върнете ограбените пари. Не е забранено човек да помещае малко. Толкова е хубаво тук. Наистина е така. Но хайде, Али Баба, да започваме да изнасяме. Не всичко, Синдбад. Само това, което принадлежи на султана. Другото не е ваше. Но не и на разбойниците. Те са го откраднали от някъде. Слушай, ще взема всичко, което мога да нося. То не е чак толкова много, Синдбад. Вдигни чувала. Виж колко тежи. Не се грижи за това. Разчитай на мен по въпроса. Какво искате да вземете каруците ми? И дума не може да става. Само това ми остана, след като разбойниците ме обраха. Казим, познаваш ме отдавна. Винаги изпълнявам обещанията си. Ще ви дадем за всяка каруца 2 пъти по толкова, колкото изкарвате обикновенно. За ден или за седмица? 2 пъти това, което изкарвате за цял месец. Дадено. Хайде, магаренце! Добро, магаренце! Тичай! Ди! По-бързо, ди! Нали не мислиш, че им е чиста работата? Откъде ще вземе толкова пари, че да ни плати? Ще разберем това. Сезам, отвори се! Сезам, затвори се! И във всеки чувал има точно толкова злато, колкото в този тук. Мога да разбера защо си глътнал езикара. Не го вярвам, не го вярвам, не го вярвам, не го вярвам. Повярвай, Ара, обърни се, огледай се, истина е. Но какво ще стане, когато Али Баба първи се върне, за да си го вземе? Добре е дошъл, но този път ще го очаква капан. Синдбад, бих искал да знам колко жълтици има тук вътре. Нали не искаш да ги броиш? Ще ти трябва дни. Ако ги броим една по една, никога няма да свършим. Знам какво ще направим. Ди! Кой идва толкова късно? Аз съм Казим. Исках само да ти донеса възнаграждението. Мислех, че го чакаш. Я ми кажи, това чисто злато ли е? Какво друго? И ако ми дадеш всички съндъчета, които имаш, ще получиш злато. Не, благодаря, това ми стига. Казим, нали, няма да се откажеш от тези хубави малки жълтици. Дай му съндъчетата, които иска. И докажи за първи път, че не съм се омъжила за мухлю. Хайде! Да, мила. Понякога е наистина много неприятна, но е хитра, трябва да й се признае. Но и аз съм хитър. Благодаря ти, Казим. Ще останеш доволен. Така се прави. 1. Наложително ли е? Това е губене на време. 2. Никой от вас ли няма да ми помогне? Аллах, защо става така, че всички си загубват разсъдъка, като видят злато? Не забравяй, Аллах, че той иначе е добро момче.
Сезам, отвори се! Побързайте! Тук са влизали разбойници. Ограбили са ни. Кой граби разбойници? Какво се мотаете? Тичайте и търсете следи. Тичайте! Претърсете всеки ъгъл. Да ми се случи на мен. Погледни това. Какво мислиш, че е? Седи от каруца. Те водят към пещерата. И излизат от пещерата по посока на Багдад. Събуди се, Казим, носят и съндъчетата. Много ни помогнаха, благодаря ти. Щеше да е по-добре, ако имаше повече съндъчета. За какво ти бяха притрябали посред нощ? По някой път е по-добре човек да не знае всичко. Ето ти обещаните пари. Надявам се, че си доволен. Довиждане, Казим. Да, разбира се, доволен съм. Става нещо странно. А сега си върни дар словото и кажи къде си го скрил. И не се опитвай да отричаш, следите от каруците водят до твоята къща. Какво искат тези? Синбад, ела бързо, да ти покажа нещо. Какво има, Хасан? Не питай, на вратата е. Ела, бързо! Ето, този знак го направиха двама мъже. Видя ги как избягаха. Аха! Това може да е само Али Баба първи. Открили са ни по-бързо, отколкото си мислех. 40-те разбойника. Да се надяваме, глупаци, че не сте сбъркали пак. Главатарю, за какви не мислиш? Това е къщата или аз съм магаре? Ето, това е нашия знак. Познавам го. Но... Не, главатарио, това е къщата. Това е нашият знак, който издълбахме. Сигурен ли си? Разбира се. Главатарю, тук има още един. Не разбирам какво става. Какво? Това е твърде сложно за мен. Можеш ли да ми обясниш? Някой е бил по-умен от нас. Все още чакам да ми кажете коя е къщата. Не знам, мисля, че е тази тук. Не, тази е. Не, ето тази. Аз мисля, че е тази. Или тази. Или онази там. Мисля, че момента наближава. Къде се губи той със своите 40 разбойника? Да, трябваше вече да се е появил. Отдавна се стъмни. Добре, щом те не искат да идват, аз ще отида при тях. Ще ми обясниш ли какво значи това? Ти разбираш ли нещо? Не. Навсякъде има знаци. Сулайка. Какво прави там?
Можеш ли да ми обясниш защо си издълбала тези знаци по всички врати, Сулайка? Исках да заблудя разбойниците и мисля, че това беше добра идея. Сега със сигурност не знаят къде да ни намерят. Белязала съм почти всяка врата в града, но за съжаление имам работа още. Много добре знаеш, че искахме да хванем разбойниците. Много добре знаеш, че те мислят, че Али Баба е обрал султана. Всичко беше напразно. Мъките с пещерата, съкровището и бягството от затвора. Салбос, ако не побързаш и не ми покажеш къщата, ще си избера още днес друг заместник. Ето, познах я. Това е къщата, която търсим. Дървени глави. Точно тук започнахме да търсим. Въртим се в кръг. Стават и такива неща, главатарю. Не може да се случва такива неща. На посмешище ли искате да ме направите пред хората? Добър вечер, с какво мога да ви служа? Трябват ми 40 делви, които да са толкова големи, че в тях да могат да се скрият големи мъже. Точно 40 делви? Тази тук харесва ли ви? Харесва ми, но можем да направим сделката само ако ми разкажеш кой не е каруците ти. Кои каруци, благородни господине? За съжаление не знам за какво говорите. Много добре виждаш. Знаеш за какво говоря. Мисля, че един... Какво става, приятелче? Имаш ли усещането, че мога да чакам дълго? Нищо не знам, чужденецо, наистина, нищо. Така ли? Да. Може ли да отдъхна при вас? Не знам. Аз съм търговец и от много време съм на път. Казаха ми, че тук живее търговец, който може да поиска да сключи сделка с мен. Търговците са винаги добре дошли в моята къща. За мен е по-важно да знам, че камилите ми са добре дошли тук. Пътуваме вече 2 месеца и те са наистина много изтощени. Ще се погрижим за камилите ви. Заповядайте вътре. Това е най-вкусното ядене, което съм опитвал от много време. Вие сте великолепни домакини. Много ви благодаря за грижите. О, това не са никакви грижи. Много се радваме. Ние се радваме на всеки гост, който има какво да ни разкаже. Сега поне знам как да изразя признателността си. Синбад! Вярваш ли, че това е търговец? Нямам съмнение, че това е Али Баба първи. Да, и аз си помислих това, но понякога стават съвпадения. Тези делви не са били 2 месеца на път. За нищо на света. Синбад, аз ги преброих. Точно 40 са, нито повече, нито по-малко. 40 разбойника. Ще стане неприятно. Време ли е вече, главатарю? Не, рано е още. Добре. Сулейка, донеси, моля те, още една кана червено вино на нашия гост. Не му ли стига вече? О, не, благодаря. Достатъчно. Още една глътка. Добре, защо не? Какво ви изглеждате огрижен, да нямате неприятности? Да, всъщност трябва да пазя камилите и делвите си. Да ги пазите? Дали не вярвате, че някой ще ги открадне? Не се притеснявайте, Али Баба вече беше тук. Няма да дойде пак. Мога само да се надявам, че сте прав. Тихо! Сега! И сега следващата! Хайде пак! Благодаря ти! Ето, нося ви още. Много добър вкус. Заспал съм. Това от виното, с което ме пои старецът. Излизайте, всички спят. Не чувате ли? Трябва да излезете. Сега ще ви дам да разберете.
Излизай! Няма! Излизай! Не мисля да излизам, оставам си вътре. И ако някой иска нещо от мен, да бъде така добър да влезе. Единият от нас се е натраскал яко. Излез от делвата и то веднага. Кой ме смущава? Кой блъска така по делвата? О, Аллах, помогни ми да се умея да се овладея. Синдбад, хайде, Синдбад, отвори вратата, знам добре, че е при вас. И да не ви е хрумнало да го криете. Министърът! Отвори вратата, Синдбад. Само тези ми липсваха. Али Баба, събуди се. Не чуваш ли какво ти казвам? В името на закона, написано от султана, ти си арестуван. Затворете си най-после устата. Къде се е скрил този Али Баба? Отговаряй. Доколкото знам, точно залавя 40-те разбойници. Всичките ли разбойници? Добре дошли, господин министър. Идвате точно на време. Мисля, че можем да ви покажем нещо, което ще ви зарадва. Как смееш? Те са тук вътре. Всяка делва има по един от 40-те разбойника. Синдбад, Али Баба първи прескочи през оградата. Трябва да го хванем. Ама, че късмет. Аз ще се върна, Синдбад. И тогава ще ми платиш. Сигурно е от виното. Защо си се преоблякал като султан, главатаро? Изглеждаш много смешно. Ако продължаваш така 3 дни, няма да получиш нищо за ядене. Това е истинският султан ли? Пуснете ме, искам да се махна, искам да изляза. Леко, леко, няма никакъв смисъл. Престани да крещиш. Хвърлете ги в затвора. О, Ара, каква чест. Аллах да ви възнагради за добрите дела. Ние сме тук, за да върнем ограбените съкровища. Успяхте ли да донесете всичко? Да. Ти ми помогна за втори път. Знам, но се надявам, че ще мога да ви помагам много по-често. Знаеш ли какво, Синдбад? От цялото си сърце се надявам, че никога вече няма да имам нужда от помощта ти. Много благодаря за всичко, което направи Али Баба. Принцесо, вие наистина си спомняте как се казвам. Разбира се, и никога няма да го забравя. Синдбад, Шийла, Али Баба и Ара поканиха всички жители на Багдад и те дойдоха. Взимайте, всичко това ви принадлежи. Взимайте толкова, колкото можете да носите. Но пуснете първо старите и слабите. И децата не ги забравяйте, и те могат да вземат нещо. Само това ми липсваше. Той раздава всичко. Метли, хубави метли продавам. Купете си метла. Хора, купете си метли. Хубави метли. Това е за теб. Всички коколи ме болят. Все едно съм прекопал цяло поле. Вече не съм в първа младост. Това ли е всичко, което остана? Сложих килима на страна, помислих си, че е твърде мръсен, за да го подаряваме. Беше ме срам. Знаеш ли какво си мисля, Синдбад? Това е летящ килим. Иначе не знам защо Али Баба първи ще го краде. Не говори глупости на момчето, Али Баба. Килимите не летят. Той не се ли помръдна току-що? Мисля, че все пак е летящ. Разбира се, че е. Аз разбирам от тези неща. И ти ли започваш с тези приказки? Просто се пошегувах. Но щом ви го казвам, значи съм го видяла. Стига, това е един нормален килим, нищо повече.
Спрете го! Искам да сляза! Изглежда, че под синето небе на Ориента са възможни всякакви странни неща. Може би това беше заради вятъра? Вятър ли? Да, това може да бъде някакво обяснение. Всичко друго би било твърде невероятно. Защо да не е истина? Защо да не може този килим да лети? Често се е чувало, че има такива неща. Да опитаме всички дали може да лети. Хайде! Аз ще опитам. Хайде, килимче, издигни се! Чакай, вземи и мен, Синдбад. Синдбад! Спри го или поне го върни обратно. Лесно е да се каже. И аз искам да го спра, но нямам ни най-малка представа как. Извинявай, нямаше друг начин. Хора, тичайте! Летящо килимче! Пак ли, Синдбад? Сега поне знам. Кой ми е взел килимчето? Синдбад, опитай се най-после да кацнеш. Отмаляха ми ръцете. Тогава ми кажи как да го направя. Синдбад, ти наистина нямаш представа. Толкова ли е просто? Дръж се здраво, Али Баба! Имам чувството, че сега ще се приземим! Тук не е подходящо за приземяване. По-високо! Върхът! Ох, за малко. Синдбад, опитай се най-после да кацнеш някъде. Опитай се да го потупаш. Опитай по голямата синя точка. Не може да е така. Трябва да има друго решение. Внимавай! Али Баба, чакай! Али Баба, идвам! Можеш да го управляваш, като го удреш по точките. Точно така, но никога не ми вярваш, когато ти казвам нещо. Благодаря ти, Синдбад. Целият трепери от ужас, но много ти благодаря. Винаги аз трябва да върша работата. Другите никога нищо не могат. Престани да се оплакваш от всичко и от всички. Много добре знаеш, че си счупих ръката. Ако си беше счупил езика, щеше да е по-добре. Винаги трябва да върша гадната работа вместо другите. Идва някой. Който е да е, нека да изчезне. Но, момчета, какво ви става? Нали няма да изхвърлите своята любима баба? Напротив, ще го направя. Добре, остани.
Въпреки, че много добре знаеш, че при нас си всичко друго, освен добре дошла. Защо си се домъкнала точно днес? Нали знаете, момчета, че съм много заета, нямах време до сега. От 10 години не си правила магии. Не можех, момчета, бях си загубила килима, но сега той се появи отново и ще мога да продължа. И къде го намери? Да съм го намерила е малко силно казано, но поне го видях. В момента го притежава едно момче. Нямам представа кое е, но се казва Синдбад. Синдбад, винаги и навсякъде Синдбад. Не мога да слушам повече това име. Ох! И сега ти, мила бабо, внезапно се сети за нас, за да ти помогнем, обаче искам да ти кажа нещо. Не си го и помисляй. Къде беше ти, когато наскоро ни трябваше помощта ти? Когато този Синдбад ни превърна в пламъци? Пак той ли беше? Разбирам защо не искате да се борим заедно с това момче. Как да го направим? С една щупена ръка и един изкълчен крак. Но аз не искам да е така. Ето, вземи си вълшебния орех, който забрави последния път тук. Вие сте имали през цялото време вълшебния орех? Сега внимавайте, милички мои. Все още има какво да научите от мен. Как намирате табаса? Само гласа можеш да промениш малко. Не ти подхожда на външността. А сега? Как намирате гласа ми сега? Само да не ти хрумне да ме целунеш, бабо. Може ли да взема коня? По-добре не дей. Точно го направихме. Още не сме го пробвали. Няма значение. Сама ще се оправя с това. Внимавай! Довиждане, момчета. Кой иска да направи едно кръгче над Багдад? Канем всички най-сърдечно. Взимате ли и момичета на килима? Би било толкова хубаво. Винаги съм мечтала да пътувам с летящо килимче. Защо не? Хайде, непознато момиче, ела. Много си добър. Жалко. Той всъщност е добро момче. Но нищо не може да се направи. Искам си килимчето. Мишка! Сега какво ти стана? Връщат се! Не се страхувай. Това не е момичето! Ела, приятелче! Пусни ме, стара вещица! Помислете си дали ще се опитате да ме спрете. Птичето е в ръцете ми. Няма да не си измъкнеш. Ще те намерим. И горкоти, ако направиш нещо на Шила! Трябва да направим всичко възможно, за да я спасим. Но какво? Не знам. Аз съм виновен за всичко. Идвам и да се напердаша. Няма смисъл да се ядосваш, Алибаба. Само губим време. Коя беше тази Ара? Това беше Табаса, бабата на Балба и Джина. Тя е по-силна от внуците си. Спомниш ли си ги още тези двамата? Ей, Синдбад! Вземи това. Може да ти помогне. Тя се страхува от нея. Благодаря ти, Хасан. Добра идея! Страхотно! Долетя едно птиче. Това не се издържа. Тази птица пее вече 12 часа. Не мога да го понеса. Не се тревожи за това. По-добре погледни килима.
Ще ме приемете ли сега отново в семейството? Донесох килима обратно. Това беше условието. Чак след като ми кажеш къде ми остави коня. Вярно, да, коня. Трябва да съм го оставила някъде в Багдад. Съжалявам, момчета, но човек започва да забравя с възрастта. Не е за вярване. Какво става, Синбад? Защо се бавиш? Синбад, какво има? Хайде, идвай! Знаеш ли какво е това, Али Баба? Това е летящият кон. Разказвал съм ти за него. Това ли е летящият кон? Винаги съм си го представил по друг начин. Как се правеше това? Мисля, че трябваше да го потупам. Да, това беше! Внимавай да не ни открият. Да проверим дали можем да стигнем там горе. Ще има да се чудят. Разказах ли ти вече историята за това, как веднъж подарих на султана 3 омагьосани глави, малка птичко? Да, вече 3 пъти. Колко жалко, това е една много смешна история. Той получи една лъвска глава, една маймунска и една козя глава. Знаеш ли какво ври тук толкова хубаво? Най-отровната отрова на света. Знаеш ли кое беше най-странното в историята с 3 глави на султана? Лъвската глава не можеше да понася козята. И ти казвам, че маймунската не можеше да понася лъвската. Не искам да слушам. Добре. Тогава ще ти покажа отровата. Не искам да виждам никаква отрова. Ако искаш, ще ти кажа рецептата. Много е вкусна. Да не си посмял да ме приближиш. Я погледни. Но какво е станало? Добре се е получило. Даже много добре. Козино от къртица и опашка от лешоят. Горя жабок и бял мишок. Огънят да изгасят. Не се дръж така. Много добре знаеш, че не можеш да изгориш. Танцувайте своя танц, огнени езици, и им отрежете пътя. Така, това чаках, крадецо. Ти си откраднал летящия ми кон. И това няма да ти помогне, Али Баба. Няма. Всички магически сили на света, обединете се и ми помогнете. Стой, защо го дърпаш? Пусни въжето. Али Баба! Хвани въжето и се опитай да ме издърпаш, но от срещната страна. Бързо! Знам къде е килимът. Няма ли да е по-добре, ако се качите на него, за да се махнете от тук? Дръж се здраво! Там отсреща е. Или това е някакъв друг килим? Излитай, Синбад, излитай!
Симбад, виж кой лети отпред. Само това ни липсваше. Този път няма да ни избягате. Ще бъдете наказани. Какво ще правим, Симбад? Той ще изпълни заплахата си. Не взимай завоите толкова рязко. Има само една единствена възможност да се отървем от тях, иначе сме загубени. Какво имаш предвид, Симбад? Защо не летиш на зигзаг, както до сега? Изчаквам. Внимавай, Симбад! Внимавайте, мухлювци! Имаш късмет, Симбад. Те се объркаха и налетяха на собствения си връх. Това не беше късмет. Такова ми беше намерението. Пусни най-после краката на коня, Джин. Как да го помръдна от мястото му, когато всеки го текли в различна посока? Казах да го пуснеш, бабо! Чуваш ли? Това можеше да свърши много лошо. Разбира се, но както винаги имах късмет. Страхувам се, че разчиташ твърде много на този свой късмет. Много си лекомислен. Може и така да е, но баща ми винаги казваше, че който не рискува, не печели. Стига говори за печалби. Изобщо няма желание да печелиш. Сега искаш да подариш килима. Знаеш ли, Ара, мисля си, че не би била лоша идея да оставя килима в Багдад. Би могъл да свърши добра работа на Хасан. Знаеш ли, той би могъл да спечели малко пари, когато замина. Сулайка, не мога да остана тук, трябва да замина. Искам да стана голям търговец. Ти не тъгувай, Сулайка. Добре. Плача, защото обещах на родителите ти да те пазя. Но как да го правя, когато ти винаги пътуваш? Аз съм готов, Симбад. В смисъл, ако искаш да ме вземеш със себе си. Аз, разбира се, също ще дойда с вас, ако разбира се ме искате. Разбира се, че ви искам. Всички сте добре дошли. С Богом, Хасан! Довиждане! Довиждане, Сулайка, ще се върнем. Не ни забравяйте! Гледахте анимационния филм Симбад и Али Баба, представен от Проксима Видео. Оператор Тецуро Комазе, музика Кристиан Брун, режисьор Фумио Корокава. Филмът е подготвен за излъчване от екип на Мависта Студио, преводач Анна Колчакова, редактор Мариана Добрева, тон режисьор Михаил Георгиев и актьорите Светлана Смолева, Весела Хаджи Николова, Стефан Сърчаджиев Съра, Станислав Пищалов. Техническа обработка Ретел Аудио-Видео. Sie wissen, du hast die beste Idee.